Почти 15 минути изминаха след 9 на празничния 6 януари. Богоявление и Йорданов ден. Честит празник отново на всички. В хвърлянето на кръста в София днес ще се включат и деца. Къде и как най-малките ще следват традицията на Йорданов ден, благодарение на техния ментор, не кой да е, шампионът Петър Стойчев. Емил Мите включваме сега на живо. Той е близо до басейна. Добро утро и честит празник, Емо. Добро утро и честит празник и на нашите зрители. Наистина кръстът ще бъде хвърлен дори и за най-малките. Това ще стане, разбира се, в по-щадящите условия на басейна. Това ще стане в 14 часа тук на басейн Спартак. Тази инициатива се подготвя за поредна година. Този път обаче тя ще бъде извършена тук за първи път на басейн Спартак от Петър Стойчев и неговия екип. Добро утро, той е при нас. Повече информация за това, което ще стане и за най-малките дори. Защо го правите в тези условия? Честит празник на всички. Правиме го в тези условия, защото освен, че тук на басейн Спартак учиме децата да плуват и да имат умение как да се справят във водата, искаме да предадем традициите на нашата християнска религия. Искаме да дадем възможност на най-малките деца, защото традицията повелява кръста да се хвърли в открит водоем, който в момента, нали, е студен. Децата не могат да бъдат част от това. Ние искаме да ги научим как тук в басейн Спартак температура на водата 29 градуса, спасители и всички мерки за сигурност са на лице, за да могат те да почерпат от това и един ден може да се наредат на хорото в Калофер, да речем. Градусите са повече обаче. Колко е градусите на водата сега? 29 градуса е температурата на басейна. Прекрасни условия за най-малките да участват в богоявление. Гледат ли сега най-малко зрители? Могат ли да доведат децата си в 14 часа тук? Разбира се, всички деца, които искат да вземат участие в днешното събитие на басейн Спартак, са добре дошли със своите родители да бъдат част от този прекрасен християнски празник. Вие сте световен шампион в дългите дисциплини в ледени води. Може ли да кажем, че предавате традицията и на там? При нас са Радостин Кръстев и Антон Спиров, също от които са ваши колеги, състезатели. Предавате ли на тях традицията? Да, в понеделник заминаваме на световно първенство по ледено плуване в Самоа, Франция. Самоа е малко селце на около 60 км от летището в Женева. Радостин ще представлява България на кралската дисциплина 1000 метра. Може би от него някои думи. Какви ще са трудностите за теб тук там? Бих казал, че сме подготвени за трудностите. Вложили сме доста усилия да се подготвим добре, да сме конкурентни и да се целим към върха. Какво е конкуренцията там? Има около 500 души от около 60 държави. Конкуренцията е сериозна. И ще направим всичко най-добро по нашите сили. Може ли да очакваме призови места? Тройката ще се целиш ли? Точно там се целим, към най-високото. Първо място. Къде тренирате? Къде тренирате за това нещо? Защо става въпрос за ледени води? Тук в България има ли такива условия? Ами като цяло тренираме в Сандански, но се включваме и в... правиме тренировки и в ледени води, т.е. в реката. Също така искаме да благодарим на господин Стойчев, който ни помага и ни оказва доста помощ с своя опит и ни предава целият този опит и знание, който ги има, защото той е светил в тази дисциплина и в целия свят. Дисциплините са две, които се състезаваш. Кои са? 500 и 1000 метра, която е кралската дисциплина. Очакваме призови места там, нали? Така, другата седмица. Да, точно така. Добре, надявам се да се видим и за това. Благодаря ви много за това участие. Както разбрахте, всеки един може да доведе детето си тук, за да може да изпита и то атмосферата на празника и да скочи за кръста в водите, обаче на басейна, а не чак толкова студените на реките и другите водоеми в страната. Ема, благодаря ти. Успех на нашите състезатели в ледените, истински ледените води в това първенство, което им предстои. В този час пък се очаква